информация за турските пазари, подготвена от колегите ни от Bloomberg Istanbul. Bloomberg Executive Producer изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Дамукан в Истанбул. Здравей, Симин, как се представят турските пазари до момента? Нагласите на инвеститорите към турските активи са положителни, след като президентът Ердоган се съгласи да отблокира кандидатурата на Швеция за НАТО. Банковите акции поскъпват, а цената на застраховката на облигации срещу фалит намалява. Банковият индекс в Турция нарасна до 4% по-рано днес и достигна нов рекорден връх. Петгодишните слапове за кредитно неизпълнение намаляват и се търгуват на най-низките нива от 20 месеца насам. Лирата обаче все още се размени на рекордно ниска стойност спрямо щатския долар. Междувременно турският финансов министър Мехмед Чимшек и гуверньора на Централната банка Гайе Еркан ще пътуват до Саудитска Арабия и по-късно днес ще се срещнат с инвеститори и саудитският финансов министър. Следващата седмица президентът Ердоган ще посети страните от Персийския залив. Това се счита за важна стъпка за вливане на крайно необходим капитал в Турция. Много благодаря, Симин. Симин Демукан от Bloomberg Istanbul се включи при нас с последна информация за турските пазари.